Псалом 1. Блажен е онят човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмивателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чието лист не повяхва. Във всичко, що върши, ще благоуспява. Не така е с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събора на праведните, защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел.